Ще ви покажем как да си боядисате косата с степче. Това е моят модел, на който ще му боядисам косата с червено степче. За да боядисате своята коса ви трябват следните неща: салфетки, четка за коса, лимонов сок или оцет, малко вода, 2 ластички за коса, цвета, в който искате да боядисате косата си, степче, и оранжево или жълто степче. Преди да започнете да варите степчетата, се вържете на 2 плитки. И първо изсипваме оранжевото степче. След време добавяме и червеното степче. Когато сместа започва да бълбука и да излиза много пара, слагаме и оцета или лимоновия сок. Тогава вече сме готови. Покриваме се с кърпа и слагаме своите опашки или плитки. Внимавайте, когато слагате косата си в степчето, защото може да ви изгори. Разбърквайте косата с дървена бъркалка. Дръжте косата си в боята около 10-15 минути. За по-добър ефект накрая обгърнете боядисаната част от косата си с фолио. Накрая просто срешете вашата коса добре и изсушете. Това е нашия резултат. Дано ви хареса! Ако искате още такива видеа, абонирайте се за канала ми и дайте палчета нагоре!